Личните лекари у нас застаряват и ако не се вземат мерки по популяризиране на специалността и облекчаването на условията за започване на работа, рискуваме да се изправим пред криза. Затова предупреждават лекари. Гоним младите лекари и правим така, че те да до известна степен да не харесват това, което се прави. И започват те да гледат към местата, където ще харесат дейността, най-често към чужбина гледат. Има недостиг на специалисти, които да обучават младите лекари, които да им покажат, че тази специалност е атрактивна. 3320 са общо практикуващите лекари у нас, които имат сключен договор с здравната каса. 25% от тях работят в пенсионна възраст. За да може да се обнови бройката, всяка година трябва да има поне 150 нови. Но Здравното министерство обявява места за средно между 20 и 30 общо практикуващи. Моя близка прояви интерес, завърши медицина и прояви интерес, за моя изненада, към тази специалност. И тогава аз съзрях точно проблема. Тръгнахме по пътеката как тя да стане общо практикуващ лекар и трябва да ви кажа, че е изключително тежка бюрократична системата и пречеща на един лекар да започне да работи това нещо. Проблема тук е, че министерството трябва да определя необходимата квота от специалисти обща медицина. Друг сериозен проблем е, че липсва достатъчен брой лицензирани практики, където да се обучават стажанти, които искат да практикуват обща медицина. Аз съм гледал списъка и сме се обаждали с моята близка на лекар по лекар, за да намерим как да се зачисли за специализация, за да може да сключи договор. Според двамата специалисти са нужни спешни промени, а ако не бъдат направени, младите лекари ще изберат реализация зад граница.